Пепеляшка. Живял някога един благородник, който останал вдовец и се оженил повторно за горделива и надменна жена. Тя имала 2 дъщери и двете по всичко приличали на нея. Мъжът също имал дъщеря, но тя била извънредно мила и добра. Веднага след сватбата мащехата показала злия си нрав. Тя не понасяла доведеното си дете. Карала го да върши най-черната работа, да мие чинии и да чисти стаите в къщата. Момичето спяло на тавана, докато сестрите му си имали отделни стаи. Клетата девойка понасяла търпеливо всичко и щом свършила работата си, отивала да седне до огнището сред пепелта. Ето защо всички я наричали Пепеляшка. Ала дори с грозните си дрехи, тя пак била 100 пъти по-хубава от сестрите си. Случило се така, че принцът поканил всички знатни семейства в страната на бал. Двете сестри на Пепеляшка започнали да избират тоалети и прически за празненството. Не говорили за нищо друго. И докато Пепеляшка сресвала косите им, те се смеяли. Пепеляшке, ходи ли ти се на бала? Защо ми се подигравате? Едва сдържала сълзите си девойката. Сестрите били толкова замаяни от щастие, че 2 дни почти не хапнали. Най-после настъпил денят на бала и те потеглили към двореца. Пепеляшка гледала след тях, докато се изгубили от погледа ти. После заплакала. Така потънала в сълзи, я намерила нейната кръстница, която била фея. Искаше ли се да отидеш на бала, нали? Попитала феята. Да, много. Отвърнала с въздишка Пепеляшка. Добре. Аз ще ти помогна. Но първо ми донеси една тиква от градината. Пепеляшка откъснала най-хубавата тиква. Феята я докоснала с вълшебната си пръчица и тя се превърнала в красива каляска, цялата в позлата. После кръстницата намерила в капана 6 мишки и ги превърнала в хубави кон. Ето вече има с какво да отидеш на бала. Да, но няма мога да се появя там с тези грозни дрехи. Попитала девойката. Кръстницата й само я докоснала с пръчицата си и дрехите се превърнали в прекрасни одежди от злато и сребро, обсипани с скъпоценни камъни. После й подала чифт стъклени пантовки. Пепеляшка се качила в каляската, а кръстницата й поръчала да не остава на бала след полунощ, защото каляската ще се превърне пак в тиква. Девойката обещала и потеглила, замаяна от щастие. Известили на кралския син, че пристига непозната принцеса. Той изтичал сам да посрещне Пепеляшка. Подал и ръка и отвел в залата при гостите. В миг настъпила дълбока тишина. Танците спрели, цигулките замлъкнали. Всички съзерцавали прекрасната непозната. Дори самият крал казал на кралицата, че никога не е виждал по-голяма красавица. Кралският син настанил Пепеляшка на най-почетното място. После я поканил на танц. Цяла вечер поднасяли чудесни блюда. Но младият принц не хапнал нищо. Той бил потънал в съзерцание. Изведнъж Пепеляшка видяла часовника. Показвал 12 без четвърт. Тя направила дълбок поклон и бързо си тръгнала. Щом стигнала вкъщи, се втурнала при кръстницата си и горещо й благодарила. Докато разказвала на феята какво се е случило, сестрите й затропали на вратата. Колко късно се връщаме. Казали те. Пепеляшка ги посрещнала, като се прозявала, сякаш току-що се е събудила. Ако беше дошла на бала, Рекла едната. щеше да видиш най-красивата принцеса на света. На следващия ден двете сестри отново отишли на бала. Пепеляшка също отишла. Този път била още по-нагиздена. Кралският син не се отделял от нея през цялото време и говорил нежни думи. На девойката й било толкова приятно, че не усетила кога станало полунощ. Изведнъж часовникът ударил. Пепеляшка побягнала, лека като сърна. Принцът се втурнал след нея, но не успял да я догони. В бързината тя изпуснала едната си стъклена пантовка. Той я прибрал грижливо. Пепеляшка пристигнала вкъщи, без каляска, без лакей и отново с грозните си дрехи. Останала й само втората стъклена пантовка. Когато стражите били попитани дали са видели принцеса, те отговорили, че са забелязали само дрипаво момиче. След няколко дни кралският син наредил да разгласят: ще вземе за жена онази, на чийто крак прилегне стъклената пантовка. Първо я премерили принцесите, после херцогините и дворцовите дами. Напразно. Занесли я и при двете сестри. Те направили всичко възможно да пъхнат крак в пантовката, но не успели.
Пепеляшка, която ги гледала отстрани, се обадила. Нека опитам и аз. Сестрите се разсмели и започнали да й се подиграват. Но благородникът, който носил пантовката, разрешил и тя да я премери. Пепеляшка сложила крака си в пантовката. Тя й била точно по мярка. След това извадила от джоба си другата и я обула. В този миг се появила кръстницата. С едно движение направила дрехите и още по-великолепни. Тогава сестрите познали хубавата дама от бала. Те паднали в краката й и я замолили да им прости. Пепеляшка им простила от сърце. Завели я при младия принц. Той я обикнал още повече. Само след няколко дни се оженил за нея. А Пепеляшка, толкова добра, колкото и хубава, настанила сестрите си в двореца. И още същия ден ги омъжила за двама знатни царедворци.